А сега сменяме рязко темата, въпреки че ще ви дам думата, ако имате, разбира се, мнение по въпроса. На моите гости, които виждам вече тук в студиото, Владимир Тодоров от Асоциацията на пострадалите при катастрофи и Диана Русинова от Европейския център за транспортни политики. Здравейте, добре дошли. Добро. Голямата политическа дъвка и известно плашене, между другото, в цялата тази ситуация, защото се чуват и двете страни по темата за отпадането и против отпадането на дерогацията, е, че ако отпадне тази дерогация, могат да скочат с над 4 лева горивата. Какво мислите вие? Ами аз мога шеговито да кажа, че ако станат горивата 4 лева, ще намалят катастрофите. Точно това си говорихме с колегите преди малко. Защото една част от хората ще пътуват по-малко, ще карат с по-ниска скорост. Така че в кръга на шегата има пряка връзка между цените на горивата и катастрофите. Така че това е, разбира се, в кръга на шегата. Вчера се повдигна темата, между другото, много адекватно от страна на някои политически фигури и политически лица, които попитаха, задаваха един въпрос, който аз се чудя защо сега си го задаваме. И то е, всъщност в Европа горивата не са с много по-различни стойности, отколкото в България. Минимална е разликата. Отидете в съседна Гърция, Сърбия. Няма как да отидат горивата станат по-скъпи, отколкото в тези държави. Аргументът тук е по-скоро, че ние не сме достигнали средноевропейските доходи, за да имаме такива цени на горивата. Да, аз разбирам, че аргументът е такъв, но ви казвам, че и в момента цените на горивата са много високи. Дизел е почти 3 лева. За мен е необяснимо и защо толкова пъти поскъпна, толкова пъти се увеличи цената само за едно лято. Никой не излезе да обясни това нещо на българските граждани. Цената беше стигнала до 40-50 за литър дизел, обикновен дизел говорим. Изведнъж идва близо 3 лева. Това е абсолютно необяснимо. Но между другото, хората не са спрели да си карат колите, така че... Определено не са спрели да си карат колите и тук вече влизаме в темата, заради която ви поканихме. Едни данни, които излязоха от Европейската комисия, която отчете ръст на загиналите по пътищата на Европейския съюз през 2022 година. Увеличението с 4% в сравнение с 2021 година и по-забележителното, и го казвам не с радост и с усмивка, е, че България на практика се нарежда на второ място с най-много смъртни случаи на 1 милион жители. Първа е Румъния с 86 и България 78. Миналата година бяхме на трето, сега сме отишли на второ място. Голям успех за държавата е това. И всички институции, които вещо ръководят проблемите, свързани с безопасността на движението по пътищата, са ни докарали до второ. Сигурно до година ще сме на първо. Нека да кажем, че през години сме и били на първо място. Тоест България винаги е в челната тройка, за съжаление, тази поредна негативна класация. Ами това е отражение, че докато се занимаваме с всички други неща, политиците забравят за това, че умират хора по пътищата и губим цивилни, които са все едно, че сме в едно военно положение. Така че няма някаква новина, че България втора, тя е била първа, била е трета. Нещата се повтарят. Нямаме промяна. И винаги през последните години, смело мога да кажа, в такива разговори в телевизионните студия, говорим и набелязваме някакви мерки. Какъв е смисъл от това говорене, от тези така дискусии, при положение, че сега сме от трета позиция на втора, по най-много смъртни случаи? Вижте, нашата работа като неправителствени организации, тъй като в крайна сметка една неправителствена организация обединява хора с общи интереси, общи цели, общи виждания. Не го приемайте като критика. Не, аз не го приемам при никакво положение. Нашата работа е да говорим. Нашата работа е да говорим. Друг е въпрос, има ли кой да чуе. Това е големия съществения проблем. И всички тези промени, които трябваше да се направят, те категорично не се случиха. Дайте да бъдем честни. Ние сме в една ситуация, в която държавните институции включително вече са прибегнали до това да лъжат. Да лъжат българските граждани за едно или друго нещо. Нали, могат безкрайно много примери. Какво не се случи? Коя промяна не се случи? Да ги набележим нещата, за които вие сте говорили, а пък те не са се случили. 2019 година е прият един работен документ от Европейската комисия, която аз много пъти във вашето студио съм казвала, съдържа 4 основни стъпки. На първо място това е борбата с изграждането на така наречената безопасна система или инфраструктурни мерки, които предвиждат там, където водача може да сгреши, да направим така, че да, дори да сгреши, той да остане жив след това. Второто нещо е подобряването на спешната помощ, в това число и въвеждането на така наречените санитарна авиация с летящи линейки. И там изоставаме. Дори обикновените линейки не са оборудвани с животоспасяващи и важни неща, които трябва да имат. На трето място са
въвеждането на електрическите автомобили, на автомобили с автономните, не само, с такива асистенти за водача. И на четвърто място е борбата с дрогираните и пияните шофьори. Къде по тези четири показателя, ето и господин Тодоров да каже, България се справя добре? Може би единствено последната тема, където се въведе една не лоша мярка за конфискуване на колите, само че там пък администрацията се забавя с лабораториите, което съответно хората страдат от това, че не могат да им излезе бързо алкохолната проба. Да, само обещания, само приказки. Сега имахме и политическа криза, не? Това също трябва да се отчита. Две години почти нямахме работещи парламенти. Надявам се тук да имаме някакъв хоризонт. Има добър законопроект вкаран на МВР за поредното изменение на закона за движение по пътищата. Надяваме се след приемането на бюджета темата за закона за движение на пътища отново да бъде на дневен ред. И ние да си припомним все пак с господин Тодоров, правихме няколко пътни дебати по време на почти преди всички парламентарни избори, където всички парламентарно представени групи в момента обещаха, поемаха гръмко обещание за нов закон за движение по пътищата, по такъв вече трета година изобщо дори не се работи. Замислям се как другите европейски държави, които изобщо не са в тези челни позиции, се справят с войната на пътя. Имат малко случаи смъртни и... Политическа воля. Това е основното. Трябва да има желание за промяна. Ако се вгледаме колко пъти е променен закона за движение по пътищата, ще си кажем, ако гледаме на тези промени толкова много... Ние за това казваме, трябва да има нов закон. Воля ще кажем, че има, пък всъщност... За това казваме, че трябва да има нов закон. И нека не забравяме, че тъжната истина е, че тази мярка за отнемането на автомобилите, която очевидно работи добре, беше спасена с кръвта и смъртта на едно дете на пешеходната пътека на 6 септември на улицата. Това е голямата истина, че ако не се беше случил този инцидент с пияния шофьор, след някой ден щеше да падне и тази мярка отново. Господин Тодоров. Ами и нека да кажем, че тази инициатива, тя пак идва от НПО сектора, да се въведат конфискация на пияни и дрогирани автомобилите им. Но много трудно. Тя 6-7 години ние сме промотирали, предлагали и така нататък. И за съжаление те озряват след като има кръв по асфалта. Вижте, ако НПО сектора не продължава да упорства, ако медиите не продължават да показват проблемите, нещата няма да се случват. Говорим за това, че излиза системата, произвежда недобре обучени водачи, защото те листовките ги научават, но часовете по шофиране продължават да не се дават. И там Министерството на транспорта не прави нищо. Не прави нищо. И сега, понеже виждам, че давате кадри от катастрофата в край Габрово, която стана преди седмица, а не случайно беше и нашата остра позиция, макар че ни обвиниха, че не е експертна. Вижте, нещата стоят така. Пътната безопасност за България е една голяма лъжа. И ние в нашата позиция го казахме. Колкото повече лъжим, толкова повече задлъжняваме към истината. Ама тя истината е там и очевидна. За това кръстовище и Агенция пътна инфраструктура знаеха, миналата година сме правили съвместна инспекция. И с областния управител на Габрово, и Агенция пътна инфраструктура бяха, и ОД на МВР, Габрово, и нищо не се е променило. Ето е цената на лъжата, човешкия живот. Благодаря ви много за този разговор. Поредният такъв разговор ще ми се следващия път, когато излязат още данни, те да са по-оптимистични за това, което се случва и в крайна сметка, че част от мерките, които действат в момента, наистина имат ефект, имат резултат. И то в името на човешкия живот. Благодаря ви още веднъж. А ще проследим и как ще продължи работата ви с законодателната власт, защото в тях е на практика възможността, инициативата да променят законите и да вкарват различни мерки.